Най-малкото нещо, което мога да направя, е да запаля едно руско знаме, с което всъщност влиза руската армия в тези земи и тормози тези хора и ги убива и се опитва да ги завладее. Реших в знак на протест на това, което прави Русия над Украйна, да отида пред руския културен център и да напиша „Убийци сте, Башир“ и да запаля руското знаме. Аз бях изключително шокирана от това, което видях там и това, което руската армия причинява на украинците. Снимахме в един град, който се казва Новогродивка, който вече е окупиран от руските сили, но когато бяхме там, още не беше окупиран. И там снимахме с едни възрастни хора, които просто си седяха пред панелката на една пейка и до нас просто се чуваше бум, бум през 10 секунди, докато говорим с тях. И те обясняваха, че просто се надяват, ако ги оцели бомба, да умрат на място, а не да останат инвалиди, защото няма кой да се грижи за тях. Тези баби и дядовци може вече да ги няма, аз не знам. Два буса с полицаи и една патрулка за едно момиче, което пише „Сте Башир“ пред руския културен център. Питах ги дали нарушавам закона, те казаха, че не, но че не било редно така да се отнасям с руското знаме. Мене гоше да ми почваш да ми изнервяш, да знаеш. Нарушавам ли закона? Дали нарушаваш това пред нас, не искам да го правиш, разбрали ли? Не дай да ме наклееш. Имам право на протест като гражданин, особено на протест срещу държава, която ни е обявила за вражеска. По никакъв начин не е хулиганство, а изразяване на гражданска позиция и всъщност притеснение за бъдещето на нашата държава също така.